Заповядайте. Колеги, готови ли сте? Пред вас е стар шофьор на Локомотив Пловдив Бруно Акрапович. Както знаете, днес Локомотив стартира своята лятна подготовка. Първа тренировка тук на Лаута. Предлагам да дадем първо думата на старшия треньор, след което мога да зададете вашите въпроси. Поздравям всички. Първо, второ, после заслужена пауза. Мисля, всички се отморили, стартували сме днес са тренинг зима. Преди това всички играчи са имали план за да дойде на неки 65%, за да стартуемо с друга работа, малкице по-интензивна. Колко виждам и какви са резултати лекарски били, работили са много добре. И първа тренировка беше за упознаване, запознаване и да стартувам на един позитивен начин. Да. В края на миналия сезон собственикът на Локомотив Христо Крушавски каза, че сте постигнали целта, за която ви е довел тук. Първата ви цел да създадете отбор. Каква ще бъде целта за следващия сезон? От тук на къде според вас? Трябва да бъде и да освоим малкице повише. Може би да влезем в група 6 и да имаме по-добър резултат от миналата година. Мислим да би всички били доволни, а преди све да правим добре игри, да наши феновите бъдат доволни. И ако са тие доволни, ние ще да имаме доволно точки, за да влезем в група. Други въпроси, колега? Да. Колко нови футболисти не започнаха с отбори? Колко още очаквате да се присъединят? От колко имате нужда? Именно Болна и Мустафа са поради Рамазан съм дал пак една слободна повише. И Езе, малкице контузен от националния отбор. На тия чекам, т.е. стари играчи. От новите играчи имамо той десни век Жоел. Имамо Църнов на левото крило и Канавесио и Москера. Мосера на казак защитници. Вратар Луков и искам да найдем играчите за те позиции, що са нас напустили, примерно за леви бек, десни бек, за десно крило, лево крило, Бакалов, Марчев, Велковски и Муса. То е приоритет да найдем играчи за тия позиции. За сега имамо решение, са Карагарен на десна страна за позиция от Марчев. Мислим да то може да става. На лево имамо плана Църнов, Иван Църнов да дойде к нами и със Жоел ще видим как ще да функционира. Мислим и той да ще бъде позитивно. Още имаме неки солуции за лев бек. Още не е всичко 100%. Чекам още пар дни и мислим да ако попълним от тези позиции да ще да имаме отбор сличен като и миналата година и може малко да се по-добър. Други въпроси, колега? Да. Напуснаха ви Бакалов и Марчев, двама основни играчи от миналата година в нападение. Сега вече ги няма. Какво ще загуби Локомотив от тяхната липса? Или може би това е една по-добра стъпка? Пред све да захвалим се на тия играчи, които са имали добре игри. И понашли сме нова средина, така беше. И аз мора да живи с това. Секогаш е в футбол, играчите тражи нова средина или клуб тражи нова играча. Мора да се носимо с той проблем и да найдемо по-добри играчи, ако е възможно, и да наставимо на тази път, който сме имали примерно на последни меч, кога сме играли първо по време много добро и на това искам да на тази път наставим. Не е лесно да се намеря играчи са та квалитета, както пише Бакалов. И надам се, че да успее. Мислим да ще да намерим. Ами, за това трябва време и трябва да имамо кандидати, имамо за тази позиция, имамо и повише кандидати. Днеска са още два играча, ще се дойде на пробу, два германца. И ще видим. Мой стил знае как така, няма да вземам някакъв играч, който ние на тренировка, кой не бил на проба,
Значи всички, които влезе в клуб, ще да бъде на проба. И да, за да видим дали има характер, дали има качество да игра кон нас. Благодаря ви. Само, да. Господин Крапович, винаги сте твърдял, че колектива в основата на успехите. Ще трябва ли да градите нов или вече го имате? Много играчи напуснаха тези, които бяха основни футболисти. Напусна играчи. Той квадрат, кажем, Велковски, Муса и два крила, двама крилата квадрат, какъв я називам га. Не само играчки, него и за атмосфера са били добре, добре момчета. Али мислим да костор от екипе става и да е тука. Имамо са два контузна играча, кои се връщаю, Георгиев и Пирго, малките трябва да се чекамо. Ами мислим да имамо добра атмосфера и да че да я пренесемо лесно в новата сезона. Нормално е, атмосфера живи и от резултата. Ако имамо добър резултат, ще бъде по-добра атмосфера. Ами са тимбилдинг, на кой я инсистирам и аз инсистирам със своите помощници, искамо да от първ дан да играчи свате, само да заедно може да правим резултат и неки други пак нема и нема да бъде. Тази връзка ги няма капитаните, които бяха миналата година. Има ли значение въобще кой ще е капитан на Локомотив Пловдив? За вас имам предвид, има ли значение? Той, за мен капитан може да бъде някой, кой взема отговорност и кои може да са та капитенска трака, може да се подигне още малкице повише. Кой ще да бъде, то ще да видим на лодковка и къде идем на лагер. Кой се понуди само от себе, със свое качество, със свой характер, ще бъде капитан. Благодаря ви. Други въпроси, колеги? Не, да пожелаем успех. Мерси. Чао. Спасибо.